уважаеми жители на село Джулюница, скъпи участници, кулинари, самодейци, за мен е огромно удоволствие да дадем началото на поредното издание на този чуден пъстър празник, пъстра трапеза. Поканя тук при мен на сцената фолклорната група Росна Китка от село Бряговица, които ще изпълнят 4 народни песни и това са Отде дойде Моме, Калина Радо, Отдолу идат Ергени и песен за клуба в солово изпълнение на госпожа Руска Христова. Нека се насладим на техните изпълнения. Thank you.
Ще маре по станцията, каже по събора, маре, баре, пък не знае. Който ма любе, той не попукай, каже по събора, маре, баре, пък не знае. Който ма любе, той не попукай. Кале норадо море росмале вадо, колке го любе море галото лече. Кале по сабора море, каре пак не знае, кой го ма любе, кой ще не вене. Кале по сабора море, каре пак не знае, кой го ма любе, кой ще не вене. Ти забрави
сърце ти разгоре, вълна песен ти запей, всичко лошо остави. Когато вкъщи се върнеш, ти всичко разкажи. Когато вкъщи се върнеш, ти всичко разкажи. На съседите добри, ти покана изпрати. Покана изпрати, при нас да дойдат се сега. На съседките добри, ти покана изпрати. Ти покана изпрати, на клопа всеки застанате. Благодаря на госпожа Христова. Преди да продължим с фолклорната програма, имам един въпрос към вас. Готови ли сте за надяждането с Боба? Не ви чувам. Добре. Всеки, който иска да се включи в надяждането с прочутия Боб на шеф Иванов, който вече е готов, да заповяда тук вдясно от мен, за да го запиша. И много скоро ще започне голямото шоу. Надявам се. Благодаря на всички, които участваха тук, на всички, които празнуваха заедно с нас. И не забравяйте, всеки българин е пазител на традициите.